Драконът, най-могъщия персонаж в древноизточната история, ще бъде покровителя на 2012 година. Той е олицетворение на мощта, промените и силните емоции. Ето защо, за разлика от 2011, която се води за пасивна, според Фън Шуй следващата година ще бъде разтърсваща. Годината на дракона се символизира с стихията на промяната. В политически, в икономически план това ще бъде година на смяна на правителства, на политически лидери, на икономически промени. Годината ще бъде добра именно за хората, които не се страхуват от нови начинания. Дракона, който покровителства годината, е такова същество, че той обича хората, които рискуват. Хората, които се хвърлят смело в боя, отстояват своите каузи. Китайците дори си планират децата им да бъдат родени именно в годината на дракона. Какво ще се характеризират децата, които ще бъдат родени през 2012? Малките дракончета. Това са родени лидери, общественици, в шефове на фирми, на предприятия, на общество, на икономически структури. За да ни върви през новата година, специалистите по Фън Шуй съветват да я посрещнем много богато, тъй като дракона се характеризира с пишност. Добре е да бъдем облечени в черно или тъмно-синьо, а дамите трябва да са украсени с много и големи бижута, по възможност от злато.